Добър вечер на всички. Радвам се, че сме заедно. И с много голямо желание изминах пътя до Пазарджик, заедно с моята съпруга, която е също тук, защото тя каза, че никъде не мога да мърдам без нея. И аз съм обещал да не се разделям с нея и тя ме следва неотклонно, за да ме следи. Но аз се радвам много, че сме заедно с нея тук и споделяме поне три вечери заедно. Когато вървим по прашните пътища на този живот, тъжното е, че пропускаме много важни неща. И аз не бих желал да бъда един от тези хора, които са пропуснали важните неща. Бог беше милостив към мен, за да се родя в едно прекрасно християнско семейство. И аз съм получил християнството и християнското възпитание от първите си дни. Но фактът, че понякога се раждат деца в християнски семейства, но те не стават християни, не стават посветени християни, това доказва една велика истина, че ние хората сме програмирани или свободни. Свободни. Фактът, че може в семейства с много лошо възпитание, семейство на престъпници, да се роди човек, който да бъде благородник и да даде на света благословение. Фактът, че може в много порядъчни семейства да се родят индивиди, които нанасят вреда на целия свят, на човечеството. Историята е пълна с такива случаи. Това показва, че всеки от нас е свободен. Ще кажем ли да бъде слава на Бога, че сме свободни? След живота, който съм получил от Бога, това е най-висшия дар, аз винаги съм казвал, че моят най-висш дар е моята свобода. Да избирам посоката на своя път. Нямам думи да споделя с Бога и с вас колко съм благодарен за това, че съм свободно същество. Драги приятели, въпреки, че през целия си живот съм бил осъзнат християнин, последните 25 години съм пастор, проповедник на Евангелието, напоследък, отново и отново в сърцето ми се загнездва един въпрос, който вие ще се изненадате, че в сърцето на един пастор може да има, да звучи. Какво е това да следваш Христос? Какво е това да бъдеш християнин? Колкото повече изследвам Библията, колкото повече проповядвам Библията, толкова повече разбирам, че има неща, с които не съм наясно, за това какво точно означава да бъдеш християнин. Защото точно от историите, за които Стефчо спомена, като се обърнем назад в световната история, ние виждаме, че християни с големи библии, християни с много набожност, вие разбирате какво казвам с големи библии, са нанасили такава вреда върху човечеството, със своя фанатизъм, със своето неразбиране на християнството, като се принуждавали, например, другите да приемат тяхната вяра, като дори са им отнемали живота, ако не приемат тяхната вяра. Ние се дразним, когато други култури или други религии правят това с нас. Дразним ли се? Когато други религии, на които няма да споменаваме имената, агресивно, настъпателно атакуват другомислещите, друговярващи. Дразните ли се? Ами така се дразнят и другите, когато ние агресивно и настъпателно ги атакуваме, за да повярват като нас. Една популярна дефиниция за това кой е нормален гласи, че вие всъщност можете сами да създадете тази дефиниция. Знаете ли кой е нормален? Който е като мен. Който мисли като мен, има същия вкус, ходи на същия ресторант, привърженик на същия отбор, другите са, няма да ги наричаме сега, какви са. Но нормален е този, който е като мен. Това до голяма степен е естествено. Да гледам със симпатия на хората, които мислят като мен. Но мъдростта, респекта към другия, разбирането, че всички са Божии деца, трябва да ме научи да уважавам другите, дори когато те са не различни, а контрастни на мен. Затова темата за християнството е много дълбока, много велика. Вече 2000 години има християнство. Изпадало е в кризи, имало е периоди на просперитет. Но трябва да признаем, че световното християнство е наистина в криза.
защото не следва идеалите на Христос. Много други, включително добри идеологии, се провалиха, защото не следват принципите си, които самите са регламентирали, извели. Христос, ако въобще е бил на тази земя, аз много уважавам здравословното съмнение, и тъй като сега се срещаме за първи път в тази кратка поредица, колко от вас са за първи път тази вечер тук? Може ли така да ви помоля приятелски? Няма да ги глобяваме, напротив, ще им кажем специално добре дошли. Виждате, че има някои хора, които са за първи път между нас. Радвам се много на всички вас и на тези, които не са за първи път тук, в този молитвен дом. Така че, когато ние говорим за християнството, което е номинално, и когато ние ходим на църква, посещаваме някакъв молитвен дом, следваме някакви ритуали, но ние трябва да признаем, че християнството е в една световна криза в момента. Защото не е точно това, което трябва да бъде. Махатма Ганди казва: аз щях да стана християнин, ако не бях срещнал християните. Щях да стана последовател на Христос, по-скоро казва той, ако не бях срещнал християните. Интересно е, че хората са очаровани от Христос, но много пъти се вгорчават, когато срещнат християните. Не всички, но някои християни. Какво е това да бъдеш християнин? Ние ще опитаме заедно да видим библейски отговор на този въпрос. Това не е лесен отговор. Както знаете, нашата кратка поредица в три вечери е озаглавена Трите велики дни. Доколкото знам и колкото сме чували, има един велик ден, Възкресение Христово, но Библията ни казва, че има най-малко три велики дни. Освен това, всичко, което Христос вършеше в Неговия живот, беше велико и всеки ден от Неговия живот на тази земя беше велик ден, но има три специални велики дни, на които ще посветим по една вечер. Започнах с следната мисъл. Докато минавам през живота си, не искам в края да се окаже, че съм пропуснал най-важните неща. Сред най-важните неща, най-важното нещо, това е Бог. Най-важният приоритет е Бог. И ако ние не срещнем Бога, и ако не предадем и съобразим живота си на Него, тогава ние сме направили най-съществения пропуск. Може би някой си казва: да, това го казваш, защото си религиозен. Да, точно за това ви го казвам. Защото съм религиозен. По-късно в нашите срещи ние ще видим, че това може и да има смисъл. Приятели, да бъдеш християнин и да ходиш на църква, на Великден и на Рождество, два пъти годишно, и дадеш милостиня на гладния, когато тази сърцето ти се отвори, това е хубаво или лошо? За да не останете с впечатление, че това е лошо. Това ще е баш хубаво. На 10 години веднъж да кажеш на жена си, че я обичаш, искам да попитам, това е хубаво или е лошо? Това си е просто хубаво, ама аз не искам чак такова хубаво. Това хубаво не ми е достатъчно. Имаме нужда от друго хубаво, имаме нужда от друг продукт. Докато вървим през живота, трябва да забележим някои неща. Джошуа Бел, световно известен цигулар, участва в един социален експеримент 2006 година на една от оживените станции на метрото в Вашингтон. Застава някъде в подлеза, както правят много музиканти, улични музиканти, вади цигулката и започва да свири. 45 минути. Сутринта в най-забързаното време. Искам да ви питам, на кого му е до цигулки и до музиканти? Когато бягаш за училище, бягаш за работа, ако закъснеш един-два пъти, нали знаете какво ще се случи? В това време камерите работят и заснимат как хората реагират. Там е един невероятен музикант, човек, който три дни преди това е имал концерт в една от най-големите зали, средна цена на билетите $100, свири на инструмент, който е на стойност 3 милиона и половина долара. 40 минути безплатен концерт. Никой не спира. Времето минава, никой не спира. По едно време на момче се спира
отсреща, слуша малко, но бърза, гледа часовника и бяга. Две дечица се опитват да погледнат какво прави музиканта, майките ги дърпат, защото трябва да отидат на време на училище. И за тези 45 минути, в крайна сметка $32, хората пускат в шапката, която е поставена там, на този уличен музикант. Което показва много добре, че ние нямаме време. Много примери от нашия живот показват, че ние наистина нямаме време. Ние сме много ангажирани с много неща и понякога не ни е до отклоняване на вниманието за несъществени неща, като например да се ходи на църква, да се чете Библия, да обърнеш внимание на ближния. Защото ние си имаме достатъчно проблеми. Това верно ли? Аз имам достатъчно грижи, за да се занимавам с болките на другия. Това верно ли? Аз имам достатъчно страхове, за да се занимавам с безпокойство на другия. И сега ме карат на някаква беседа тая вечер, но аз бих могъл по-добре да гледам телевизия малко, защото съм цял ден бил на работа, отколкото ти да си губя времето. И всичко това е верно. Всичко това е верно. Драги приятели, но някои от нас вече са разбрали, хората с по-светъл цвят на косата, са разбрали, че живота отминава много бързо, с огромна скорост. Има неща, които ако пропуснем, не сме изгубили безвъзвратно смисъла на живота си. Какво е това? Не има някой, който не знае какво е това. Нека да се вигне ръката този, който не знае какво е това. Вие не знаете какво е това. Това е един човек, който не знае, може би не вижда достатъчно добре какво е това, но това е Кока-Кола. Знаете ли какво е Кока-Кола, госпожо? Питие, точно така. Това е една напитка. Не съм агент, не съм дистрибутор на Кока-Кола. Не взимам процент от продажби на Кока-Кола, не подкрепям Кока-Кола, но искам да ви прочета нещо за Кока-Кола. 97% от населението на света е чувало за Кока-Кола. Колко процента не са чували? Някои хора, които са там, не знам къде на планетата, обаче само 3% не са чували. 72% от световното население са виждали Кока-Кола. 51% са вкусвали Кока-Кола. Каква връзка има с християнството? Кока-Кола, компанията, изобщо продукта, съществува от 120 години. Ако Бог беше решил да възложи евангелизирането на света, запознаването на света със спасителния план и със спасението на Кока-Кола, Бог щеше да свърши работа по-добре. Но той е решил да възложи тази задача на християните. И ние не можем да се похвалим с статистиката на Кока-Кола. На някой стана ли му неудобно вече? На мен не става неудобно. Че ние всички пастори, проповедници, църкви, хорове, певци, християнска музика не сме свършили работа на Кока-Кола. Аз няма да характеризирам продукта на Кока-Кола, доколко той е важен за живота на човека. Или каква роля има на спасението и вярата в Бога има огромно значение. Кой е първият велик ден? Лука 2 глава, в Евангелието на Лука 2 глава, не се казва много интересни неща. Сега може би някой ще каже, добре, ама не сме рождество, пасторе, сега в момента сме велик ден. Да, наистина не сме рождество Христово, но искам да ви прочета за рождество Христово. Лука 2 глава, 10-11 стих. Ангелът им каза на овчарите на полето. Всички знаем тази красива история. Ангелът им каза: не бойте се, защото ето благовестявам ви голяма радост. Каква радост? Голяма радост, която ще бъде за всички човеци. За колко човеци? Тези от вас, които четете Библията от много години,
знам тук, че има такива хора, които четете Библията и четем Библията от много години. Искам да ви кажа какво съм решил тази година, 2016 година. Аз съм един от тези, който съм чел Библията цял живот. Тази година, знаете ли какво реших? Да си прочета Библията отново. Това е моето новогодишно решение. Нищо, че някой от нас може да знаят Библията на пръсти. Отвори Библията отново. Защото много пъти в Божието Слово можем да попаднем на местенца, на текстове, ако наистина с огромно желание, с огромен глад, отново посегне към Божието Слово, текстове, които може да се окаже, че никога не сме забелязали. Както онзи музикант. Защото сега ви поставям акцент върху една думичка в този текст. Благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за колко човеци? За всички човеци. Включително тези човеци тук в тази зала. Всички човеци. Защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Исус Христос. Първия велик ден. В историята на човечеството до момента, до този момент не е имало по-важна дата. За твоя живот най-важният ден е твоето раждане, защото ако не беше твоето раждане, нямаше да има всичко останало. Но в този ден се случва така, че някой се ражда и то е важно не за неговото семейство само, не за неговите приятели, които ще му пеят Happy Birthday до година по това време. За всички човеци от всички времена. Разбира се, че е велик ден. Някои исторически личности към техните имена са прикачвали титлата Велики. Симеон Велики, Александър Велики, Карл Велики, колко още много велики. Ето тук се ражда някой и сега няма много подробно да разглеждам ситуацията на Рождество. Но този най-великият се ражда къде? Някой ще ми помогне ли? Къде точно? Яслите в обора. Колко хора забелязаха духовия оркестър на Витлеем, беше ли там да посрещне раждането? Нямаше място в хотелите, нямаше място в страноприемниците, завряха го там, защото бременна жена трябваше да роди някъде. Знаем всички тези обстоятелства. Най-великият ден. Исус се ражда на тази земя. Голяма радост за колко човеци? Моля ви тази вечер запомним тази дума. Раждането на Христос има значение за всички човеци. Защо Христос е толкова важен? Аз знам, че мнозинството от нас вярват и знаят защо Христос е толкова важен. Но не пречи да си припомним, а особено да споделим това с нашите гости и приятели. Защо Исус дойде на тази земя? Кой е Той? Всъщност за Христос има изключително много, много, много становища. Велик общественик, йога, учител, гуру, пророк. Но веднъж Исус направи едно интервю със своите ученици и им зададе два много прости въпроса. Какво казват хората за мене? Какво се говори на пазара и по улиците? Какво се говори за мене? Какво му казаха те? Ами хората говорят всякакви работи. Че си Илия, пророк Илия, възкръснал, Йоан Кръстител, този, онзи. Хората говорят най-различни неща. Хората и за нас говорят най-различни неща. Хората са постоянни в своето мнение за нас или не постоянни? Хората, но да не казваме те в трето лице, да кажем ние в първо лице, защото и ние сме като хората. Но хората са способни да променят мнението си за нас до толкова скоротечно, че за една седмица от Осанна да викат разпни го. За тези, които не знаят какво намекваме, говорим за Христос. Защото, когато е влезе в Йерусалим, последната седмица, страстната седмица, го посрещнаха с Осанна, възхваляваха го, след една седмица същия народ викаше разпни го. Зависи от къде е духа вятъра. Това сме ние. Когато нямаме твърди ориентири, твърда посока, ясна посока, ние действаме според обстоятелствата. Зависи кой плаща. Приятели, когато Христос дойде на тази земя, Той дойде с ясни причини. И затова Той пита своите ученици какво говорят хората за мене, защото искаше да знае как е прият. Макар, че той знаеше всичко, защото беше Бог. Но това още не сме го доказали.
Какво говорят хората за мене? Всичко. Слухове разни. Втори въпрос. Вие какво казвате за мене? Петър казва, може ли аз да кажа? Ти си Христос, син на живия Бог. Ние вярваме, че ти си повече от добър човек, от популярна интересна личност. Хубавото е да правиш пици за 5000 души, дето хляб и риба раздаваш и правиш чудеса, успокояваш бурята, възкресяваш мъртви, лекуваш болни, ама това и екстрасенсите ги могат тия работи. Въпросът е, че ние вярваме, че ти си специален. Ти си син на живия Бог. Исус се обърна към него и му каза, блажен си ти, Симоне. Това не е откритие на умни човеци. Това искаш той да му каже. Плът и кръв не са ти открили това, казва, което означава, ти не си чак толкова интелигентен ти да го измислиш това. Нито някой друг ти го е казал. Това е което Бог ти е дал. Тази вяра, с други думи, че Исус Христос е Божият син и е спасителя на света и е повече от добър човек и велик учител и популярен философ или пророк, тази вяра в Исус Христос, че Той е спасител на човечеството, е Божий дар. Има ли значение идването на Исус Христос на тази земя? Според Него, да. Защото от това зависи нашето вечно спасение. От какво имаме нужда да ни спасяват? В Матей 1 глава, 21 стих, се казва, че Той, Исус, бил дошъл за да спаси хората от греховете им. От греховете им. Вие не ме изглеждате на престъпници, честно да ви кажа. Не ме изглеждате на много лоши хора. Аз на какъв ви изглеждам? Имам вратовръзка, имам Библия. Аз на какъв човек ви изглеждам? Ние не сме престъпници. Така си мислим обаче. Но искам да ви попитам, когато никой не ви вижда, и дори когато има хора наоколо, обаче вътре в нашето съзнание, Бог е направил така, че ние можем да скрием някои наши мислички, някои наши чувства. Винаги ли това, което ви е отвътре, е за показване пред хората? Не ми отговаряйте, защото това е много личен въпрос. Нека да го оставим отворен, риторичен въпрос. Винаги ли това, което отвътре ми идва, за моите близки и далечни, за моите познати колеги и така нататък, за моите съпруга, моите деца и конкуренцията, винаги ли е за показване? Аз още не съм намерил някой, който е съгласен, ако имаше начин, ако имаше технология да му се покажат всички чувства и всички мисли на монитора, на екрана. Аз не съм намерил кандидат. Той е хубаво, че няма такава технология. Само, че Библията ни казва, съжалявам, че ще ви разочаровам, че в съдния ден това ще се случи. И тогава моите деца и моята съпруга, хора, пред които наистина искам да изглеждам добре, ще видят какво е имало не отвънка, а какво е имало отвътре. Тогава моите братя и сестри, църквите, в които съм служил, и вие също, защото идвам сега да ви кажа Божието Слово, искам да изглеждам добре пред вас, но вие също ще видите пред Божия съд какво на този пастор му е имало отвътре. Така че такава технология има, но тя не е човешка. Тя е при Бога. Имаме ли от какво да бъдем спасяване? Имаме ли грях, от който да бъдем спасяване? Библията ни казва, че заплатата на греха е смърт. Знаете ли защо умираме? По тази причина. По тази тъжна причина. Ние сме вече заразени. Ние сме имунно, генно обременени. Ние сме наследили греха. Голяма радост, ви казвам, роди ви се Спасител. Радост, която е за всички човеци. Защо Христос дойде на тази земя? Трудно е да се говори за биографията на най-великия само в една вечер. Но той дойде, той живее като едно послушно дете. В неговия живот той беше под светлините на прожектора само 3 години и половина. Останалото време, казваме ние на български, прекара в затънтената провинция. Така ли беше? Нали в България хората се делят на столичани и провинция? Така се говори в България. Това ми е винаги било неприятно, защото аз също съм от провинцията. Но столичани си е едно нещо, провинция си е друго нещо. Но хората имат еднаква стойност. Исус Христос прекара първите 30 години от живота си
затънтена провинция, девета глуха. С какво се занимаваше Христос, когато беше на 18, 20, 25 години? Сутрин на работа, дърводелницата хваща рендето или каквото там другия инструмент, помага на баща си, докато Йосиф е бил жив. И след това Исус продължава и го знаеха като дърводелеца от съседната махала. Един обикновен живот, като вашия и моя. 3 години и половина той излезе напред и обяви кой е. Светът не го прие, обществото не го прие, една шепа хора го приеха и те създадоха християнството. Христос създаде християнството, но те приеха християнството. Според думите на Христос, защо той е дошъл на тази земя? Той дава 3 ясни отговора. Лука 19 глава, 10 стих. Лука 19 глава, 10 стих. Човешкият син, това беше любимия начин Христос да говори за себе си. Човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Той дойде да потърси и да спаси погиналото. В същото Евангелие, малко по-рано, се разказват 3 притчи, много подобни една на друга, 3 истории, за една изгубена монета, за една изгубена овца, един овчар и за един изгубен син, който избяга от семейството си. Във всяка от тези истории изгубеното нещо се намира. И накрая има радост. Последната притча за изгубения човек е малко по-различна, защото освен че има радост, после има едно неприятно продължение, затова е една лоша реакция от страна на членове на семейството. Интересно е, че в тези притчи има градация, защото в изгубената монета, която жената си намира в крайна сметка, тази изгубена монета символизира хора, които са изгубени, не осъзнават състоянието си и не знаят пътя обратно към Бога и не знаят как да възстановят себе си. Изгубената овца осъзнава състоянието си, но не може да намери пътя обратно. Вие виждали ли сте изгубено животно? Аз съм виждал. Колко безпомощно е, колко тъжно е, страшно е. Изгубеният човек, за този блуден син се казва, че той дойде на себе си. Знаете ли кога дойде на себе си? Не докато беше в Макдоналдс на бъргър и кафе. Дойде на себе си, когато опря дъното на живота. Когато опрем дъното на живота, с нас се случва едно от двете неща. Закоравяваме и повече не искаме да чуем за Бога, защото стигаме до въпроса, ако има Бог и ме обича, защо го допусна в живота ми? И тръгваме, вървим на бунт срещу Бога. Но понякога, когато опрем дъното на живота, идваме на себе си и търсим пътя обратно, както беше в неговия случай. Аз не знае вашия живот, както и вие не знаете моя живот. Но тази вечер може би някой се е изгубил. Драги приятели, някой може да се е изгубил. Нещо, че сме си вкъщи, си имаме жена и деца, но някой може сърцето му да е далеч. Може съм до жена си, но сърцето ми да е далеч от жена ми. Разбирате ли ме, какво искам да кажа? Може да прилича на честен човек, но аз си знам колко съм честен. Уважаеми брати и сестри от църквата, може да прилича на много набожен, но аз си знам къде е сърцето ми. Аз може да ви приличам на добър пастор, но аз си знам колко съм добър пастор. И ако си някъде там при прасетата и рожковете, според тази история, ако някой не знае, нека си я прочете Лука 15 глава, тогава нека да изпълним тази роля на блудния син. Дойде на себе си и си каза, абе аз защо съм глупак, не се върна при баща си? Че те слугите на баща ми са в пъти по-добре от мене. Аз какво правя тук и до кога си губя времето в живота? Защо не се върна при баща си? Драги приятели, ако някой знае историята, ще си спомни къде стоеше баща му. Бащата не го беше изпратила с думите, слушай, синко, излезеш ли веднъж? Връщане назад? Няма. Бащата беше казал точно обратното. Синко, аз съм тук, когато решиш, връщаш се, аз съм тук. Вратата в този дом е винаги отворена за тебе. Край. Затова той каза, аз ще се върна при баща си. Знаете ли защо някои никога не се връщат, някои избягали синове, никога не се връщат? История, както каза Стефчо, история. Мадрид,
един тинейджър бяга от семейството си. Напуска дома си. Остава бележка и изчезва. Пако. Всеки втори човек в испанско говорящ е Пако. Нормално. И бащата го търси насягъде, ходи го търси насягъде и накрая отива в Мадрид. И той по провинцията отива в Мадрид. Защото някой му казва, че може би е в Мадрид. И понеже не може да го намери по всички кръчми и насам там обикаля човека в паника, търси, бащата търси сина си. Отива в един вестник и в кратките съобщения в края плаща едно кратко съобщение и пише: Пако, върни се. Всичко е забравено, всичко е простено. В понеделник, в 9 часа, пред редакцията на вестника, защото адреса на редакцията е там, на вестника. Пред редакцията на вестника, понеделник, 9 часа. Бащата отива да чака. Познайте. 700 младежи с името Пако са там. Чакат, защото посланието на един баща: Пако, върни се. Всичко е простено. Всичко е забравено. Каква тъжна картина в този свят. И ако ти си един от тези паковци, един от тези изгубени някъде в света, запомни, върни се, всичко е простено, всичко е забравено. Има кой да ти чака. Затова дойде Христос на тази земя. Да потърси и да спаси погиналото. Един американски пилот, Еди Рикенбейкър, самолетът аварира, катапултира, скача парашута със специално устройство и надуваем сал 21 дни в океана. Свършва този пакет аварийни нужди, те сухарчета и всички хранички, водичка събира, вода в шапката си от дъжда. 21 дни, накрая го намират. Напукани устни, обгорял целия, кожата се бели, е полужив. Слънцето го пържи. Идват журналистите, онези мили хора, и го питат: кое ви даде сила да оцелеете? Той казва: увереността, че някой ме търси. Увереността, че някой ме търси. Може би ти е много горчиво в душата, запомни, някой те търси. Има смисъл да оцелееш и този път върни се там, където си, върни се при Бога, защото има някой, който те търси. Защо Христос дойде на тази земя? Да потърси да спаси погиналото. Йоан 10 глава, 10 стих. Втори отговор на Христос. Крадецът влиза само да открадне, да заколи, да погуби. Исус говори за добрия пастир, добрия овчар. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Исус бил дошъл, това ми прилича малко на анекдот. Да имаме изобилен живот. Я се огледай. Къде е той? Вие имате ли изобилен живот? Имате ли изобилен живот? Пример. Изобилен живот, да речем в материално отношение, какво означава? Да получаваш такава заплата, да получаваш такава пенсия, че след като си хапнеш, пинеш, поживееш, се обичаеш, каквито дрехи искаш, и ходиш на такива екскурзии, каквито искаш, и си купиш такова жилище, каквото искаш, и живееш в такъв комфорт, какъвто искаш, да имаш излишък от пари, да ги раздаваш на бедните и на гладните, защото това означава изобилен живот. Да, да хви само един материален пример. Изобилен живот във всяко друго отношение означава да си толкова добре, че да не знаеш какво да правиш с ресурсите си. Такова нещо май не се вижда наоколо. Но тази земя е доста трудничко. Да, защото ние не вникваме в думите на Исус Христос и в посланието му. Исус казва, че въпреки състоянието, в което ние сами сме се настанили, грях, зло, престъпление, влошени отношения с Бога, влошени отношения с хората около нас, ние можем да намерим изобилния живот в Него. И аз искам да ви кажа, че съм щастлив човек за това, че съм срещнал много хора, които декларират, че живеят изобилен живот. И аз знам, че са искрени, защото аз също със смирение, защото това не се дължи на мене, но на Бога мога да ви кажа, че аз съм напълно удовлетворен от своя живот. Не оставайте с впечатление, че аз не знам какво знае с парите си, с къщите си и така. Не, напротив, аз съм точно толкова обикновен, колкото вас. Изобилният живот е състояние отвътре. Точно защото този свят опитва да нагласи нещата от външната страна. Най-богатите хора са най-нещастни, защото те не знаят какво да направят с възможностите си.
Най-висок процент самоубийства има в страните с най-висок стандарт. Това показва, че има нещо сбъркано в това да искаме да оправим нещата отвънка, което не е престъпление да искаме да живеем по-добре отвънка. Но изобилният живот е състояние отвътре. И когато Библията ни говори за радостта в Бога и за Божията радост, това е едно състояние на вътрешно равновесие, което дори в най-трудните моменти на живота не се разстройва, това вътрешно равновесие. Когато знаеш какво да направиш с болката, когато знаеш какво да направиш, ако някой те мрази, когато знаеш какво да правиш, когато някой не те харесва и ти пречи. Това е вътрешното равновесие и това е изобилната радост. Ние ще разгледаме малко по-късно и тази вечер, и утре вечер, ако Бог помогне, да се видим, за това как Исус Христос имаше този изобилен живот отвътре. И той знаеше какво да прави с хората около него, макар че много малко хора го харесваха. Исус дойде да ни даде изобилен живот. И тези, които са последвали идеала на християнството, не ни казвам да ходят два пъти в годината на църква, вече уточнихме, но тези, които са последвали идеала на християнството, искат да живеят по Божия начин, това са друг тип християни, друга порода християни, тези хора потвърждават, че те са щастливи отвътре. Аз съм виждал в своя религиозен път, като съм бил по различни църкви и сега в съзнанието имам имена и образи на хора, които са преживявали неща от този род. Една скъпа сестра от една църква ми казва: брат Еди, изгубих съпруга си. Изгубих единия си син. Изгубих втория си син. Изгубих 20 годишния си внук. На по една-две години разлика. Плаках, плаках, плаках и вече сълзи не ми останаха. И си казвам: няма кой друг да ме обича повече от моя Бог. И щом Бог е допуснал това в живота ми, нека бъде Неговата воля. Забелязвате ли, че тази жена не щрака с пръстите от щастие, нали? То се вижда отдалеч, защото не е адекватно да го прави. Но това е човек, който има мир отвътре, който има изобилен живот отвътре. И тя каза: независимо какво ми се случва, аз от Бога няма да се откажа. В една друга църква, една такава вечер, една публична беседа, една жена ме изчака в края и каза: пасторе, искам да ви кажа нещо. Аз бях някога члена на църквата. Аз някога служих на Бога, обаче почина съпругът ми, почина детето ми. Два пъти смърт последователно. И аз казах: ако Бог ме обича, той никога нямаше да направи това срещу мене. И аз напуснах Бога и напуснах църквата. Забелязвате ли? Едни и същи обстоятелства довеждат до различна опитност. Защо? Някой нещо е разбрал и усетил, някой не го е разбрал. Знаем, че болката е ужасна. Някой от нас може би не е изпитвал точно такава силна болка, да изгубиш толкова близки хора. Само че изобилният живот е състояние вътре в нашата душа. Защо дойде Исус на тази земя? Дойде да потърси и да спаси погиналото. Второ, дойде да ни даде изобилен живот. Какво точно означава това? Заслужава се да продължим да го изследваме. Какво означава да бъдем щастливи в семейството? Какво означава да имаме пълноценен брак? Какво означава да имаме силата да простим от сърце на другия? Защото аз познавам хора, които 30, 40, 50 години не могат да простят на брат, сестра, някой заради 2 метра дворно място. Познато ли ви е това? Не се поглеждат, не си говорят заради една нива. Искам да ви попитам тази нива колко струва. Те има определена материална стойност, която със сигурност не е толкова голяма, висока. И те не си говорят цял живот: губиш завинаги брат и сестра си, защото някакви парички стоят между вас. Това е изобилен живот ли? Кво е това? Но Библията те учи как да простиш от сърце, дори когато си онеправдан, когато са постъпили нечестно към тебе. Да, това е сила, това е духовна сила. Третият отговор на Христос. Защо той дойде на тази земя? Йоан 18 глава, 37 стих. Той е вече по време на съдебния фарс, когато го разпитват пред Пилат. Йоан 18 глава, 37 стих. Аз за това се родих и за това дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас.
Дойдох да потърся да спася погиналото, дойдох да дам изобилен живот. Трето, дойдох да свидетелствам за истината. Аз съм пътят, истината и живота. Затова християните казват, че трябва да се изследва живота на Христос. Затова християните твърдят, че всяка дума на Христос има спасително значение, защото Той не говори за истината, Той е истината. Аз дойдох да свидетелствам за истината, което означава повече от това да ви говоря за истината, да свидетелствам означава да живея за истината. Драги приятели, това е уникално. Има много защитници на истината, има много защитници на добри човешки каузи, но никой не е олицетворение на истината, както Исус Христос. Затова Христос е толкова значителен. Затова този първи велик ден, идването на Христос на тази земя, е от такова огромно значение. Тъй като утре вечер желая да поговорим за Възкресението, за втория велик ден, кой ли е третия, но утре вечер е втория велик ден, бих желал още няколко минути да ви задържа, да я ударя от вашето скъпоценно време, за да достигнем до деня Възкресението. И се случиха изключителни неща в онзи петък и събота, преди деня на Възкресението, преди да се каже Христос Възкресе. Онзи петък, разпети петък, беше един друг велик ден, ама няма да можем да ги изброим всички, не ги знаем колко са тези велики дни. Но в онзи ден, когато човечеството уби своя Спасител. Кой уби Христос? Кой? Римските войници, естествено. Кой? Евреите, които го предадоха на смърт, безспорно. Кой? Един корумпиран съдия, Пилат, който се страхуваше да произнесе една присъда. Разбира се, системата го уби. Не, Библията ни казва, че Той плати всички грехове на всички хора от всички времена. Той плати всички грехове на всички хора. Вие досещате ли се на къде бия? Кой уби Христос? Кажи го, кажи го. Не всички, не всички. Аз. Това е по-болезнената дума. Ние всички, но включително аз. А пак аз не съм убиец. Аз се гмуся от убийци, от убийството. И аз не искам да бъда убиец. Но моите грехове умъртвиха Христос. Когато някой е направил за вас толкова много, кажете ми, редно ли е това да се забрави? Дори ако не, аз познавам хора, които ми казват, аз в един труден финансов момент, някой ми даде толкова пари, и сериозна сума пари, не като заем, а еднократна помощ, и това не мога да го забравя никога. Ние сме свикнали много да се впечатляваме от материалните неща, колкото да е тъжно. Един мой колега пастор в Англия, където живея сега, в момента, имаше сериозен проблем с бъбриците си, и двата бъбрика излязаха вън от строя. Трябваше да се намери донор, спешно се намери донор, нямаше донор и човека трябваше да си отиде, културно да си отиде. Но неговата дъщеря подари един си бъбрик. Така. Може да живее с един бъбрик, разбира се, какво толкова да. Да, обаче тя намалява ресурсите си, да бъде здрава в това отношение. Може ли един такъв човек да забрави този жест? Мислите ли? Когато някой е направил толкова много за нас, редно ли е това да се забрави? Центъра на Пазарджик има един малък паметник на един арменец, как беше неговото име? Ованес Халваджан. Суваджан. Съжалявам, че аз съм го запомнил. Но добре, че вие го помните. Вие знаете защо този човек му се помни името? Да, защото телеграмата и защото спасява града по ново време. Редно ли е това да се забрави? Не е редно това да се забрави. Приятели, да ходя два пъти на църква на Великден и на Рождество, това не е запомнене на Христос. Да се правя на християнин и от време на време да давам милостиня на някого, това не е да ходя по пътя на Христос. Да помня какво някой е направил за мен, това означава аз да живея с този спомен.
И не само това. Когато много обичаме някого, който вече не е тук, много деца обещават на своите родители, аз ще живея с твоите завети, аз ще живея с твоите принципи и така нататък. Исус Христос всъщност би могъл да бъде радостен единствено, ако ние живеем по подобие на Него. В първо писмо на Йоан до църквата, 2 глава, 6 стих, са записани едни прекрасни думи. 1 Йоаново, 2 глава, 6 стих. Който казва, че пребъдва в Него, в Христос, който казва, че е християнин, той е длъжен да постъпва както е постъпвал Христос. Той е длъжен да постъпва както е постъпвал Христос. Как е постъпвал Христос? Чети в Евангелието. Там е записано как е живял Христос, как е постъпвал Христос. Преди 2000 години на Голгота забиха 3 кръста. За да подиграят Исус до край, те го екзекутираха заедно с хора от утайката на обществото. С това системата показваше своето отношение към Христос. И докато долу народът ревеше срещу Христос, текстът казва и двамата разбойници, двамата осъдени, и те го ругаеха. Единият казва, сега ако си Христос, какво става? Какво да направи? Отдолу хората казват, ако други си избавил, себе си не може да избавиш. Избави себе си сега. И един от разбойниците точно това казваше. И с тази велика сцена аз ще приключа. Лука 23 глава. Един от увисналите злодеи, от 39 стих надолу, го хулеше, като казваше, нали си ти Христос? Ало! Нали ти си Христос? Избави себе си и нас. Има ли вяра в тези думи? Не, има върховна ирония, защото се казва хулеше го. Подиграваше му се. Той всъщност пееше тази песен, която пееше народа долу. Интересно е, че когато човек умира, той може да се окаже верен на своята посока на живота. Престъпник до край, до последния миг. И понеже последната личност, която му беше на разположение, на която да нанесе болка, беше Христос. Той не пропусна възможността да нанесе за последния път удар. Виждате ли естеството на греха? Понеже последният удар, който можеше да нанесе, беше човека до него на кръста, колегата по съдба, той нанася последния удар и с това си умира. Той беше представител на непокаяната за греховете си част от човечеството. Вие живеете в България, ние в момента семейството ми живеем в Англия, в Лондон, обаче може би сте чували за Ричард Долкинс. Чували сте това име? Това е един изключително интелигентен мъж, професор, невероятен мозък, който е превърнал борбата срещу Бога в смисъл на живота си. Той не е от нормалните атеисти, които казват, аз не вярвам, но аз уважавам хората да си изберат какво да вярват, всеки има право. Той е воинстващ атеист, който иска да унищожи религията и Бога. Той непрестанно провежда диспути, публични диспути, срещу известни религиозни лидери, християни, мюсюлмани и други. И ги усмива по жесток начин. Професор, интелигентна глава, и другите, които идват да разговарят с него също. Но той се държи по един брутален, нагъл начин. Той винаги печели симпатиите на всички. Аз съм наблюдал как имами, ходжи, пастори, епископи с достоинство, с невероятни аргументи от Библията и с аргументи от философията и историята разговарят с него. Той ги прави за 5 стотинки. Защото ги иронизира и ги подиграва. Аз чакам да видя какво ще стане с този човек. Защото аз знам, че Бог не е безразличен към такъв човек. Защото един журналист каза напоследък за него, и имам чувството, казва този журналист, че Ричард Долкинс дори не би бил толкова щастлив, ако няма Бог. Той иска да има Бог, за да се бори с него. Разбирате ли разлика? Той е просто толкова нахъсан. Той иска да има Бог, по когото да лае, да го гони, да го изтребва, да го преследва. Той няма да е спокоен, ако се докаже, че няма Бог. Тази група грешници умират в отчаяние.
хулеше го и казваше, ако ти си Господ, айде направи това, дето го твърдиш, сега е момента, сега ти е последния шанс. Но той прави това, защото не вярва. А другият разбойник, другият осъден, в отговор го смъмре. Дори от Бога ли не се боиш ти, който си със същата присъда? Само от тези думи, дори разбираме, че дълбоко в сърцето на този човек, в най-тъмното ъгълче, освен всички мрачни, тъмни неща в живота му, всички утайки, какво има? Една малка светлинка. Той казал, поне от едно нещо трябва да имаш респект, кое е това? Бога. Той е от тези хора, които може много лоши неща да правят, ама последната им мисъл, о Боже, нали? Той беше от тези хора. Ние сме справедливо осъдени. Как се казва това на библейски език, ако някой ми помогне? Да признаеш греха си. Изповед, покаяние, изповед. Той се изповядва. Ние сме справедливо осъдени. Той поема отговорността, че е престъпник. Вижте колко много неща казва този човек в няколко думи. Защото получаваме заслуженото за това, което сме сторили. А този, средния кръст, този не е сторил нищо лошо. Той признава, че Христос е праведен, че Христос е чист. Той не е направил нищо нередно. И каза, Господи Исусе, спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. Той знае, че няма право на големи искания. Не като златната риба три желания. Едно желание, едно малко желание. Спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. Исус му казва, истина ти казвам днес, ще бъдеш с мене в рая. Много хора възхваляваха Христос, когато правеше онези неща. Когато укротяваше вълните, когато хранеше гладните, когато правеше чудесата, много хора бяха щастливи и готови да наричат Господ. Защото в момента фактите бяха много красноречиви. Но в момента Христос не приличаше много на Господ. Оплют, бит, разкървен, умиращ. Спомни си за мене. И получи незабавно уверение. Колко от вас са получавали това? Този човек получи голям бонус. Получи уверение от този, който притежава лиценза за спасение. Друг не може да спасява. Исус може да спасява. И той получи от Христос уверение, че е спасен. Още преди да е умрял, дори от физическата си смърт. Защото в този сюблимен момент, когато кръвта на Христос обагряше голготските скали, докато Христос умираше за човечеството, включително за този нещастен човек, той декларира своята вяра в него. Приятели, ние всички ще приключим този живот. Някой по-рано, някой по-късно. Не се разстройвайте много. Това се случва с всички. Тъжното е, ако няма продължение нашата биография. Исус направи всичко възможно, за да живеем с Него в Неговото вечно царство. Някой от нас може да са все още в пътя на бунта срещу Бога. Все още имаме благодатно време да променим курса. Но ако някой от нас е разбрал, че ние сме справедливо осъдени, а той не е извършил нищо лошо, той е свят и праведен, и ако някой от нас отива при него да потърси спасението, ще се върна при баща си, ще му кажа, аз много съм съгрешил, за да ме приеме. Тогава това е най-правилното решение. Христос дойде на тази земя и това беше първият велик ден. Можем да се възползваме от това. Искам да се помоля за вас, може да останем по местата си. Господи, безкрайно сме ти благодарни за тази спокойна вечер, в която можахме да отворим Твоето Слово и да чуем Твоя глас. Господи, благодарим Ти за Твоя спасителен план и за това, че Ти си напуснал престола и си облякал човешко естество и си дошъл в лицето на Богочовека Исус Христос. За това, че извървя целият този път на тази земя от яслите, по прашните пътища на нашия живот, за това, че общуваше с всички обикновени хора, за това, че не се поколеба да отидеш и на кръста за нас. Господи, ние нямаме думи, за да ти изразим своята благодарност за високата цена, която си платил. И ако някъде дълбоко в нашите сърца има бунт срещу тебе, моля те, с твоята любов влез в нашите сърца и
Направи възможно да се обърнем към теб с цялото си сърце и да те обикнем. Някои от нас, от нашите скъпи гости тази вечер, може би никога не са мислили по този въпрос за връзката си с теб. Моля те да им помогнеш да преразгледат живота си в своето минало и ще видят колко нежна грижа си проявявал към тях. Тези от нас, които от доста време вървят по твоя път, моля те, помогни ни да преосмислим, да преоценим връзката си с тебе. И моля те, помогни живота ни в неговия остатък, независимо колко ти ще ни подариш, всичко това е в твоите ръце, да протече под знака на твоето одобрение. Моля те да благословиш нашите уважаеми гости и приятели, нашите скъпи братя и сестри, и да ни помогнеш отново да се видим утре вечер, когато ще отворим твоето слово и ще видим какво си направил след като си отишъл в гроба. Ще можем да отворим и да видим истината на твоето възкресение, за това как ти победи смъртта. Да бъде вечна слава на твоето триединство в името на Христос. Амин.